Тръгна сега. Не му говори това. Радо Тападар снимаме. 3 ФПС. Както и да е. Чакай сега. Днеска Малко леко така, аз ще прикам, ти мъкни. Леко така от статуса, мъкни черен, те изкри са. Малко така от статуса са закъснени, няма дер. Вчера. Няма значение. Габриела Русева. Давай. Днеска ми мрънка да ти кажа мнението ми, хубава си пекана, доста красива. И там другото ти си го знаеш. Хубави неща ти казвам, в смисъл. Нали затова е мрънка днеска цял ден. И да, втория е... Чакай, аз сега да казвам, бе. Ти си... Давай, айде. Сега. Сладка пекана, забавна, има баят Габри с тебе. И с мен. Не. Тъй какво? Си малко сакат. Хубаво е! Нищо лошо, трябва да ядем някой ден. Не можеш да раздяваш, да разниш ма. Как ми пишеш. Зато и се разберем. Ти ще логите, бе. Не знам, виж го си. Как ти да е? Аре, дай Втория, не Риман Димерджева, не знам всъщност, не мога да се сетя. Както и да е, ще прескоча. Не, следващия. Вилето. Да, говори се. Защо е да не си изкарани? Да, говори се, човек. Пекана забавна, има Габри с тебе. До вечера ще кача махни. До вечера ще кача снимката. Чакай, че видиш. Аз имам още една. Готово ли? Да, готово е. Мариан Иванов Коджейков, брат, пекан си, готин си, излеме да играем. Има много гаври. Разцъквали сме в Фейсбук, как ти да е. Разцъквали сме в футбол. И да, брат, това така, много си готин. Има гаври. Има гаври, чорапи с двигател, макар че сега не е с тях. Трябва да издием някой ден. Да. За да телефон. Александрина Чавдарова. Днеската видях. Сладка пекана, май малко, да, видях се прибираш са. Май малко трябва да прасиш дева, както и ти. Да не те слагам. Какво да кажа, скъпоценно камъче, има гаври. Веднъж се бях ти излява едно шише върху кръста, да както и да е, да, има гаври, много си готина, красива си. И да, Йони Г. Йони, ще се видим с тебе сигурно юли. Ще идвам тогава до София, пекана, забавна, сладка, имам гаври с тебе. Ти не си издал с тя пак ние ще ти ударя един умрук и сега ще те препарирам. Как да застана? Ако може откава надясно. Чакай малко да се доизкажа, сега ще ти ударя ли шамара? Го сега забравях какво ще да е кам. Какво ще да е кам? Добре. Докъде стигнах? Там че е хубава. Да, не се сеща за мене. Ма се сетя за тебе. Пратила си ме покана, приел съм те, а пък не те познавам. Тъй, сега, той... Вероника, така, трябва да излезем, защото ме дразниш като ме лои само, че няма да излиза. Че не можеш да излизаш, пък излиза с 1000 други човека. И... где да знам. Сладка пекана, забавна. Роси Иглева, да, не те познавам май. Забравихме се. Чакай да я видя Фейсбук, която е. Има сестра Сузи Иглева. Не те познавам, тъй да. Богдан Пашов, ми брат скункс, тъп си, прост си, грозен си, не става за нищо, какво ти кажа, пълен букук. Въртай тебе малко. Като си взе имала много гаври, побъркваме се и да, какво друго ти кажа. Това е. Боби, Балкук смешен, обещава си ми да излизаме и само лъжи, ще те бах черния гъс, ранжа са разцепен. И не знам кога ще излезем, защото почваш да ме дразниш вече и ще се разберем. Ще става бой. Айде! Дани Филипова. Дани ми, знаем се от Приморско, били сме заедно по фолклорни фестивали. Всъщност само 2 пъти сме били в Приморско. Какво ти кажа, пекана хубава, от Кърджали си. И да, има много гаври, ако като се виждам и да. Я знам, не те познавам, ме изглежда сладка. Хубава е, да. Присян Илев ми, братле, какво ти кажа, бяхме 7 години в един клас, има гаври, малко си кадванко ма както и да е, и да. Той сега... Има гаври, то това не е за подигравка, ама пекан си, много си сладък, днеска... Днеска като те видях по улицата, не ми даде целувка, обиден съм ти. Стига си ме ровно по това! И да, ти си. Пепи, май са знам от преди той с... Нека ти го пак. Как ще те ударя? Що? Защото така си заслужила.
сладка си, пекана си, забавна си, имаш и Гаври с тебе. До година не те знам къде ще ходиш, а както и да дай следващия. Да. Ралица не те познавам. И аз ли те познавам, ще ме извиняваш. Гергана Назарова, Нанева, пардон, Гергана Нанева. Да се И тебе не те познавам. Ами учиш Чудомир, веднъж си спомням, че малките килища тормозиха в Чудомира. И аз те спасих. Имаш много хубаво дупи. Следващия. Шарана! Шаранче! Имаш и черви, имаш ли? Да! На какво къл беше? На бяло или на бял къл бе? или на зелен? Такова ми брат. Много си пекана, жена си ми, има Гаври, много при това. Рядко излъм, той има дупка на черапа. Рядко излъм брат, ма като се видим, нали има Гаври и да. Търпята по цял ден, и аз не знам как. Ма бая Гаври с тебе, Гаври ще ма малко така, ама няма дерт. Де да знам аз, излизали сме. Следващия, Малко така. Минчо Пашов, братле, изобщо не мога да сетя кой си. И аз. Даяна Дренска, Милапе, има Гаври с тебе, хубава си, то със всеки има Гаври, щом аз съм там. Хубава си, сладка си, веднъж сме излизали, забравихме се вече, почти не ми пишеш и да. Ами, такова. Сладка, пекана, забавна. Не се познаваме, ама както и да е. Да има. Да. Диана Дечева, диде, ми брат, много си пекана, Вчера се видяхме. ние се виждаме всеки ден с тебе. Знам. Ми човек, който така имаш много яко тяло, красива си и да. За дупито и няма да кажеш. Има яко тяло. Добре, ай, давайте си. Диде, сладка, пекана, забавна. Вчера се видяхме, няма снимка, махни ще ти удари шамар пак. Трябва да се снимаме. Не знам, до друго не се сещам се. Може да мисля. Тъй... Мишо! Брат, дядо ти или леля ти или война ти или чинка ти или стринка ти или прабаба ти или има много хубаво проше, ще ме го продаваш. И да, играли сме пак, има Гаври като съберем, стига го муж като и там е. Има Гаври като се съберем. Разцъкаме ли сме футбол с тия, с сирийците и да, брат. Не, ба тия черни негри. Много играят, бах тя. Ще ги контузия, ще ги убия. Да. Не я познавам. Мими Оджакова. Брат си ми покана, писах ти и не ми отговори. Какво е това сега? Невежест! Стига ръка! Андон Кантарски. Доца, пекан, забавен, сладка. Има Гаври с тебе, трябва да излезем някой път. Макар че не сме обещал, но трябва да излезем. Не знам. Трябва да излезем. Ми братле, като брат си ми, много са уважаеми. Да, знаем, много са уважаеми. Има много... Забравяш, трябва да излезем. Няма да забравя, спокойно ще се запише тук в бележника. Запиши си. Много си пекан, много Гаври с тебе. И да, имаме са много, като дупи и гъсми. Като дупи и гащи, пардон. И да. Милан Дончева, много Гаври, на един товар на дели на село, комши сме. И да, олигофрен си, содна душа почти. И какво е? Как почти? Аре, казвай. Забравихме с... Сега да ме изтавчета това! Забравихме с тебе, сладка, пекана, забавна. Такова, трябва да излезем, такова. Трябва да има малко така Гаври. Гошо Милков, Пирчан Лев. Гошко, обещал си ми компот, ще те убие сега. Имаш много хубава бърчетка. О, майко. Ти знаеш кое бе? Да спрем до тука. Да спрем до тука. Добре, брат го, ти си пекан си. Казвай да спрем до тука. Да, спрем до тука, защото ми тако. Дочи да... Не ми се приказва ти ли. Добре. Дочи имаш много яклин. Братчетка си на Стасио, какво да ти кажа, брат? Пекана си, готина си. Приятелка си с Радито и да. Гери Миленова, брат не те познавам. Гери, сладка, пекана, забавна. Садва се когато ни трае и то има дразни. Ама както и дето и си между нас вече. Да. Чакай малко, Какво гледаш къде ти ли в железница, бе? Не те познавам. Не го познаваш, що си. Станислав Димитров. Ти, чакай, Теодора забравихме, бе! Теодор Ангела, кое е та? Теди, като си дойда на село трябва да излезем, задължително. Имам бая работа, ти казвам, като сестра си ми. Сега кидиш си. Малко по-голяма от мене с една годинка, ма няма дерт. Чакам да се постигнеш малко повече да ставаш машина. Нека ти е това хърба.
Теди, изглеждаш хубава, красива си, да. И е 9-8. Стасце! Какво ста? Брат, много си готин, има много гаври с тебе в един клас ми. Попърпваме се, брат. Какво ти кажа? Уникален си, брат. Виж коя яка флашка има това. Бах тази една флашка. Уникален, брат. Няма втори като тебе, като мен и като Златко. Не знам, трябва да го наебеш, що добери. Ще го наеба. Ага, говорех на него хубаво. Не те познавам, бая. Добре, Петър Калчев, брат, много си пекан, Дай ми я тази много си готин, много гаври, много си те обичам, и Андон го обичам, ма и тебе си те обичам, и да. Не те познавам. Христина, някоя си Новакова. Къде се дразниш, ма като почнеш да си вкарваш някакви филми, че съм се легави, че някакви такива, трябва ще ти прасне един юбрук. Сладка пекана забавна. Няма Меланеца. Ей, там е. Хубаво. Сладка пекана забавна, трябва да излезем някой... Ама, добре, то клип, що на тъй? Защото той от компютър. Да, компютъра ми. Ай сега. Следващия кой беше? Следващия. Защо го... Ели Ангелова, брат, комшийка си ми 2 блока под мен си, има гаври от една детска градина ми, знаем се от малки. И да. Имаш много смотано гадже. Ще го тупкам. Пекана, забавна, сладка, може би. Слак може би, злак също. Ивайло Михайлов. Ивайло, ти си пълен идиот, бая гаври с тебе. Малко така фанко садваш, ама няма дявата. Същото. Човека молец. Брат, трябва да ти спира пенито. Нищо повече. Не заслужаваш да пиш. Да. Fly Project, Кени, брат, съм много си пекан. Много си пекан, има много гаври, здрав си, тренираш футболчи, мисля. Много играеш. Знаме в Арсенала. Играеш много добре, брат. Пропусна на Златко рождения ден, това ти беше грешката, имаше много гаври, да. Не те познавам. Пекан си. Калинка, ти била в смотан, ще те е бъл газа миризлив. Пекан, забавен, бая гаври с тебе. Много гаври. Къса ми са от гаври. Добре, измисля още нещо. Кой това е? Тъпото е това. Не те познавам, братле. Тъпото и че днеска се тръгна. Ще да се скъсаш от гаври. Както и да е. Марти! Обичам това, сестра ми. Пекана, забавна, сладка, на тебе може да споделя всичко, нека... той идиот. Тук чакай, че муркия диск. Ами Марти много си готина и много си красива, изключително красива мога да кажа. Стига си време, ще ти купя нов. Кога? Много си яка, ми брат тренира, играем и народни танци заедно и да. Ни ти се отдават. Радослава Райчева. Не те познавам. Ради, много си готина, лапи, пекана. Нищо лошо общо взето, чакам да гледаме филм. С такива ли да се заребяваш вече, бе? Ще паднеш от стола сега. табуретка. Много си готина на табуретка. Много си готина, днеска ме изиграм много лошо. Супер! Браво ти! Чакам да видим кога ще играем, ще гледаме филм. Някой ден за тебе ли те познавам? Биляна Г. Биляна Г. Красимирова, имам та в приятели, пък не те почай да ти видя профила все пак. Къде отиваш, бе? Всъщност аз наистина те познавам. И да. Евгений Генов. Спас! Много си пекан, братле, имам много гаври, трябва да се съберем пак някой ден. Не те познавам. Да. Добре, нататък! Шилето Антон Иванов. Братле, пекан си. Забавен. Напушеняк си. Гаври. Има много гаври, да. Кутия като личта! Ай, стига си ми да искаш. Моника Велкова. Брат, ти си едно уникално красиво момиче, имаш много готина усмивка, много смисъл... Обърках се. Имаш много яка коса, как тя се объркаш. много яко тяло и гаджето ти е много яко, Ще го скъсам. И аз. И това е същи радица като неговите, само че е много по-красиво от... Да, много си по-красиво от него. И да, имаш много красива Много приятелка. добри. Мартина Бойнова. Марти! Аз мога да пия, аз не повръщам, как? Аз много пия! И след 20 минути, или по-точно след 2 шота на Томеца, пардон, после ще се обадя, че снимам клип. После ще се обадя, че снимам клип. Котка си, Марти. Ало? После ще се обадя, че снимам клипа. Айде, затваряй, бе! Ай. Кой си ти, бе?
Стасе, Злати ти ли си, бе? Кажи, бе, Стасе, тъмън снимам клипа с мненията. Айде, бе, майка ти да има. Какво? О, брат, може да. Ама имам тренировка от 7 часа. Добре, ай, ще видя, чао. Стасе, брат, ако ми се обадиш още един път, докато снимам клипа, ще те убия. Да. Марти, да. има много гаври с тебе. Не можеш да пиеш. Да, нищо, че не съм я виждал. Малко леко така си като котка. Пишеш ми, изведнъж се появяваш пред мен, ама както и тъй. И то в кола, в Opel Tigra. Да. Сиджу с розово май беше на майка ти. Стойнов, само ЦСКА, педерас, нищо повече не така, бастун. Патриот! Да. Кемил Мехмет, много си готин, братле. От много време се познаваме, тренираме заедно народни танци. Духи 50! Радо Духи 50! Йоана Кънчева, с тебе също сме били много време заедно, около 7 години. Много си красива. Израсна ли с подълната? Трябва да излезем някой ден, да. Комшиха си ми. Радослав Желязков, братле, много си готин, има много гаври с тебе, напушеняк си. И да. Много. Елица Славчева, Ели, много добре играеш волейбол, много си красива, трябва да излезем някой ден, не ми обръщаш никакво внимание. И да. Сиска Славчева. Да, Сисе, яка си, сладка си, имаш сестра. Мария май се казваше, не помня. Тренирахте и двете волейбол, ако не се лъжа. Трябва да значи, някой ден. може да е Елица Славчева, защото Елица Славчева са Славчева. Не е Елица. Значи, добре. Красива е. Добър ден. Тъй, какво? И трябва да идем някой ден. Красива си. Да, много. Не те познавам. Айгюн не се замисли сме веднъж, нямам чак такова мнение, ама изглеждаш пекана. Да, и така е. Петко Милчев, готин пекан, много да глава. Не те слуша главата изобщо, Петко. Каролина Илийкова. Сега бе, какво ще се правим, Петко? Не кай, Петко. 17 минути клип, брат. Абе, стига ми риба. Каролина, че прикажеш по телефона. Каролина Илийкова, много спекана, имаш много красива сестра, ти също си много красива, имаш много яко тяло и да. Красива, сладка, забавна, трябва да излезем. Има дразниш като... Не излиза с мен, като има отрасяш, ма както и да е. Ивета Трифонова, не те познавам. Сибел Маневска, бивша сега да ни кам, на който си знаеш, много си хубава, красива, пекана, гаври, да, ще пее самослав. Како малко така не се спря да се сеща за мене и аз за тебе, но... Ванина Комитова, имаш много красиви очилапе, ма си много бойна. Не те познавам. Сари, много красива сестра и ти също си много красива, както каза. Шматка, споделяш ми всичко. Не дей сочи това пръст да ми реши. Вчера човек, брат, ти си ми в гръб, аз очи на гърба нямам и ми се цупа. Да, вчера те помислих за едно лапи. За лапинци. Кремена не те познавам. Креми е сладка, пекана, забавна, има гаври с тебе. Трябва да дойдеш в Киланок. За нашите стероти. Сиска Димитрова. Секс. Не. Сиска Димитрова, пекана, готина, в розово сме комши и почти и да. Не знам, яка си малко ме позабравяма, както и да е. И мен също. Затя, брат! Луда глава, прост, недорасъл, леко нисък, голяма... Чакай да се доизкаже и тогава почва и ти. Братовчет на Мартина, да знам, радваш ме, трябва да го наби малко това. Тук и те да му... Как да възстава, Златко? Щупен само свал. Брат, много гаври има с тебе. Познаваме се от тая година. И братле, какво ти кажа? Много си готин, много си те обичам, много те уважавам. Дай ми нещо друго да рекламирам тук. Много те уважавам, братле. Дай ми нещо друго. Чик, тихо е. Чай да се довършат на Златко Недей. Много си пекан, имам много гаври с тебе. Трябва да ходим пак в Стара Загора. Нали знаеш кой бяга по-бързо от циганин с телевизор? Радо Скола! Стек кола. Габриела Павлена. Лапе! Харесваш му. Продължавай само така, в същия дух. Да, продължава да тренираш футбол. Да, и да бягаш, и да скачаш, и да лудееш. Гергана Петкова. Не те познавам аз. Професионална гимназия по лека промишленост и туризъм. Изглеждаш Славка. Да. Значи, чакай, тук има още двама математики. Така, сега тук имаш и сега доцата. Чакай, какво ни беше дал като такова? Бийте се, не. Братлете, бийте се, променете се. Кое рамата боли? Ето има боли. Добре, удари един път. Чакай да дали се вида първо. Така. Чакай, изправи се. Изправи се сега, бъди се Назаре. Ай, давай. Ама поп.
Отказвам се. Отказа ли се, виж? Чакай аз да те ударя един път да ти го върна. Айде, отказвам се. вече. Чакай аз. Не, отказвам се. Той ме победи, победен съм. Ми Да. брат, ми. Чакай сега. Давай. Не, бе, чакай. Не знам. Давай, айде, ти си. Много съм добър. Да, другото какво е? Валентин. Играйте камък, ножица, хартия. Добре. Той съм много добър. Сега изкарай. Ама ни камъни не взех. Чакай, не се вижда. Чакай да ти малко нататък. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Победен си. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Падна! Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Айде, какво да се направи сега? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Чакай, объркам. Отказвам се. Супер. Значи сега. И да, това беше клипа за днес. Теди за мненията. И да. Педал. Добре, педал. Спри го. Те, чакай, те са спря.